Сепсис е състояние, което засяга целия организъм, представлява системна инфекция. То не е заболяване само по себе си, а е състояние, което се случва в хода на страшно много заболявания в организма. За съжаление, доста смъртоносно състояние, което изисква своевременно лечение, бързо разпознаване, правилна оценка кой точно го причинява, кой е микроорганизма, правилна оценка дали лечението е точно насочено, дали е ефективно или не е. Така в световен мащаб за неговата важност няколко факта искам да кажа. Фактите са, че 2003-2004 година се събира специфична голяма комисия в Барселона, за да формира така наречената преживяваща сепсиса кампания или Surviving Sepsis Campaign, която изработва основни ръководни линии за това, така наречените гайдлайни. Но самия факт, че тази комисия се събира много пъти след това, ръководните линии или гайдлайните са променени неколкократно, показва, че е много трудно да се реши въпроса с овладяване на септичното състояние на всеки един организъм. В тази връзка, ако кампанията е започнала 2004 година, има корекция и събиране 2008, 2012, 2016, 2018 година, трупа се опит и, за съжаление, всеки натрупан опит променя нещо от предните решения. Надяваме се да бъде в крайна сметка добро решението и добър начин на лечение на тези пациенти. Колко е сложна ситуацията, мога да кажа или да докажа чрез факта, че сепсиса сам по себе си не се предизвиква от микроорганизмите, а от свръхреакцията на организма спрямо тези микроорганизми. Всъщност, организма, опитвайки се да ликвидира микробиологичните агенти, които го увреждат, той реагира твърде силно, твърде много, получава се дебаланс, нарушена регулация на имунната система и по този начин организма започва сам да уврежда себе си. И всъщност сепсис е едно състояние, при което организма сам убива себе си, разбира се, провокиран от тежка инфекция, предизвикана от микроорганизми. Ето защо е важно много бързо да се направи диагностиката, много бързо да се прецени какъв е микробният агент, много бързо да се прецени какъв антибиотик и какво лечение да се направи срещу този микробиологичен агент, дали лечението е ефективно или не, и едновременно с това кога да се прекрати това лечение. Най-общо казано, такъв е смисъла на проекта, който ние решаваме да направим и надявам се да има ефект, защото средството, което ние ще използваме, е за ранна оценка има ли инфекция, няма ли инфекция. Ранна оценка каква е точно инфекцията, дали вируси я причиняват, дали микроби, дали гъбични или някакви протозойни, друг вид микроорганизми я причиняват, тъй като лечението е различно и колкото е по-рано направена яснотата, кой предизвиква състоянието, толкова по-ефективно би било лечението и респективно с този тест ние ще установим дали лечението ни е успешно, ако не е успешно, да можем своевременно да го променим и в крайна сметка, ако е успешно, своевременно да го прекратим, за да не натоварваме организма допълнително с лекарства и, разбира се, да не харчим допълнително средства. Едно такова изследване или проучване може да се осъществи само от мултидисциплинарен екип, който включва специалисти по основното заболяване, анестезиолози, реаниматори, разбира се, фармацевти и фармаколози, с които правим точната оценка на състоянието и на дозите, които правим на пациента, имащ нужда от лечение, с лабораторни лекари, с микробиолози едновременно с това. Един такъв доста мултидисциплинарен екип. Пациенти с септично състояние са в много тежко състояние, много често се стига до така наречената много органна недостатъчност. Такива болни имат нужда често от подкрепа с медикаменти и с апарати на сърдечно-съдовата дейност, на хемодинамиката, на диуретичната очистваща функция и, разбира се, основно на дихателната система, на газообмена и на елиминацията на продуктите от нормалната или ненормална обмяна на организма в състояние на сепсис. Ето защо тези пациенти с толкова много увредени системи е възможно да бъдат лекувани и поддържаните функциите на техните органи и системи само в отделение по интензивно лечение, в частност така наречените реанимации. Ето защо в реанимация ще бъде провеждан този проект, там ще бъде правена оценката, но оценката
няма да бъде правена само от реаниматорите, както вече имах възможност да кажа. Екипа, който ще се занимава, е мултидисциплинарен от различни области, за да се използва максималната компетентност на всеки един специалист във всяка една отделна област.